Сега не си стара и много трябва. Да, нещо да кажа, нещо като ръчаха, помери си се вранаха, мери съм душия, само душия. Питера ви нагарата пак трябва, откара да го кажем. Не, няма и да му тегай. И откара да Забранено вече няма. Дека забрани? Навсякъде е забранено. Кажи се паси. Пасе се. Там има много севора. По шести. Джановският кмет е служил, обява, че Пашилов не спира. Оля, чекай. Да, Пашовския, Кръстовския. Си имал кога ви? Циган бе ти вика много на долу работят с това. Работят. Добре. Там се катрил са любатките, две любатки, дето пред бараката, тия материалето. С материалето, дето се не секоха там. Прабаката ли? Никак. Тя е разбито. Там не стане нещо ямишко. Там иначе с биорик на лата. Не, пребиваваха долу. То няма нищо и там. Ника не го тръгва. Дето викаш са крали ламарините на барака. Не го тръгва там. Не го. Хема циганина да е. Той Хема циганина да е в гроба. Азул. Значи като хванеш пота свалата. Хема циганина да е в гроба. Азов ти. Голяма фамилия Азов. Точно е богата мечка. Да не са живели там Азов. Да не са живели там. Азовите ми Да, бе, Азов. Руни. Руни с големите левади. Една година, както се от кравите пречепахи. Кой беше? По-миналата година. И аз беше по-назад вървех и кравите пред се намахнаха нагоре, не знаеш, баш с асфалта подходят. И аз чудоха и докато ги изгоня, обаче някой ме върнал с кола. И ги изгоних веднага. И ги прекарах от сам асфалта и пак ги служих там, дето няма нищо. Дето се паселието на личката майстор Любадата. И то запалил колата, разбираш, и запалил жиглата и там, веднага. Неколко кажал, врави, че он е ти опася Любади, разбираш, значи да се стира. Да. Господите притърчаха, объркаха посоката, скачиха нагоре, а паче аз докато се тягна на тръченица и ги върнах. Ама докато минава някой кой, някой ме мърнал. Тихайте там, и да виждам му запалил, да не запалил живота там. Ей, майка ти ще еба там. Това като се разърка штурира. Ви май. Било, ще закъсня пролета. Тук по суите ли, бе? По суатите, по гората. Студено бе. Елците са отвънка. Се са витори за правди да спи. Тия вътре лайни, тестира. Озелин. Сложи ги вътре. Вънка. Виж ги вътре, вече се теха има добре отвънка. То ще се подобри времето. Днеска беше точничко. Ще се върви. Малко беше. Паста на облачника. А долу беше жига? Бе, ако не седиш на слънце, ако си на слънце е хубаво, приятно, топличко. Долу. Плаката, на сенки застанеш, ще Не, на ката бе, навърби се, ке е жига. Аз кога отидох красно. Да, и беше 6. Студено. Хладно, няма да се полежи. Тук се ръках, ама работа, като спрех, видях, че ми стана хладно було. Ще ти може. И за кравите ще има паша. Кива, ясно. И се поизбача една неделя такова. И виж надолу, другия месец ще косе. Края на май, надолу в Чилик. Тук дуре. Това е една сурова место. Сурово место. Сурово, билки. Той дали има и билки вече. Разсипаха и билки тук. С тия материали, с тия... Всичко. Там, дето ние лайната я припускаме през тръбана, много... Миризми. Две ватки да справите, на всяка вече не се... Даже не мога да преминя. Преминя затъне до тук. И се чува откъде да преминя, кажете. Замърсяване. Аз да ми грава я страх тя като... Веднага разбира, че ще на краката и не ще я химикали, майка си го така. Тя иска да очистиш.
Еба курвата, да. Еба курвата. Толкова романтно, че друга крава не съм срещал така. Колко край си гледал, нейното крава ароматно, защото тя е много чиста крава. И самото млеко е ароматно такова. Направо се вече ароматизирано през това. Едно време си спомням, като сложиш знаето в машината и цялата къща се размиши. Нейното месте е същото. Бил майник. Като и прия... Зака става пролета, студена. Бяна. Хубавото млеко е така, без пенси. Ако трябва да се топличко да има и дъждец. И така ще преминем. Омара. Къде е, че? Урка. Циги няма да лепе шамарите вече. Шамари ми залепи едно неко копеле тук ми залепи, два шамара къде се бях на стол. Обрана се разбираш и един път по носа и един път по бус. Да направиш шамари. Питай ръпи го. Ръпи го управляваш и я не мога да отема. Еба циганина, да. Гледам някаква лапа, разбираш, той е лапа му цигарите, някаква лапа. Какво е това лапа, нещо отворено? Аз нищо не го събрана към мене, като си търска по носа един и после по бузата парича. Вече се отдърнах. Вика, дръжка му мотива, така го отдърнах, дръжка. Не мога да държи чак. Не знам какво. Ще да ми лепи шамар. Себал. Еба циганката, да. Това вече много държи с нощи, добре се бегах. Че стана на тай. Къде бе, спя? Помогу ли го, баба? Си бегах с нощта. Кой дете го удара? Я да по дете, бе, неко дете, я се говоря. Дете сам, бе, я не знам нищо. Ти викаш дете, бе. Дете, бе, ма неко дете не се бе. Аз си взеше в толкова часа го държа. О, това от ново джамалето да не. Кой джамале? От календарите. Видиш. О, такова не ме срещава никъде през живота. Си запитва шамара. Благодаря по носа и по пусата, така, вече се отдърнах. Вече се отдърнах и го търнах, не мога го търна. Ръфи го държи, не мога го държи, Ръфи търна. Натиска да ви лепи шамара. Ето ме, и то много да такова бе. Така е дресира. Адресира. Че он е питбул. Питбул. Това е краста някак го докара. Какви сте? Някак куча. Палец. То палец е това ми, он е като беджи, роша, краста. Тук и на зарад куча. Домашно куче. Някой го гледа. Гледа го, то го няма друг път да се вижда пецета. Всичко е шаказул. Не съм го срещал друг път пецета. Такова е. Бо, няма да знаеш. Еба ти еба просека, да. Еба ти еба просека, да. Не играш такова. Не, ти си добро. Ай, бъде свали, краста. Няма къмо нагоре бе да краста. Некой се го свали колата. Бе. Това си е тук. Пора е седна ранка по градската тече. Викам да пирим бе на тебе и пирим. Още на 25 почна да рука един там. Дойде тук, премина. Разговори, почна да рука, почна да се кара с мен. На 25-ти? Да, беше Април. 25 мика, почна да се кара. Да. Не дойдеш да пребереш какво е. Ти. Като откачи. Има срок, бе. Има срок, бе, момче. Ще ги найдеш. Я зарядить не стал. Но знам, че е много голяма грешка задоволството след
Такава хубава. Оф, Ой, какво става сега? Една малка стъпчица, стигане на първи. Положението как е? и горе-долу. Тези подход. Има очевиден спад в играта на Бора след спечелването на кубата, който има някакво логично обяснение. Най-вероятно сте платили заплатите и да всички в България, като получат пари лет. Не, това е отбор, който доказва, че парите за него не са вълнищи. Години наред. Има и много други години, което е много мък. Сега ние сме задължени, защото носим това велико име. В петък не случайно избрахме зала университет, защото има реална възможност да бъде последния мач за сезона. Ние заслужаваме и нашите фенове, които ни обичат, заслужават да бъдат поканени там, да дойдат. Ние ще положим всички усилия да се върнем отново в тази зала. Серията продължава до 2 победи от 3 мача, а следващия резултат ще бъде Домакински Талевски, който си играе в петък в зала универсиада, там където баскетболен мач не е имал вече близо 6 месеца. А на полуфиналите победител от този сблъсък ще играе с победителя от полуфинал, победителя от четвъртфинален сблъсък между Балкан и Берое. След Балкан победи и победи в серията със седмата. Лионел Меси изваден от състава на Пари Сен-Жермен за следващите 2 седмици заради пътуване до Саудитска Арабия без позволението на клуба. Подробности за глобата, която се налага на сайта btvsport.bg. След прогнозата за времето, спокойна нощ. Бочко. Страшен към насекомите, нежен към кожата. Опитай вкуса на света с темпераментни вкусове, вдъхновени от Иберия. От понеделник в Lidl, мидия с кабеж за 4,99, шалчичон за 4,99 и пица чоризо за 4,99. Качествени продукти на ниска цена от Lidl. Мечтаеш си за живот пълен с приключения. А кой вкус ще те отведе към следващото? Австралийска макадамия и сумен карамел. Ванилия от джунглите на остров Ява и хрумкави вадени, обгърнати от пулкава сметана, покрити с плътен млечен шоколад. Избери своето следващо приключение с Мюи. Шоутайм! Максимална мощност, максимална издържливост, най-високо качество, да постигнеш невъзможното. Power Exchange. Акумулаторната система с над 250 инструмента за дома и градината. Einhell, превъзходството на безкаралната технология. Пак ли пролетна умора? Да, ама задачите не чакат. Имаш кафе автомат Philips Latte Go. Той ни готвя 12 вида кафе напитки, а ти избираш любимата си само с един клик върху интуитивния цветен дисплей. Точно задачите сега. Така бе, мама. Някои неща е по-добре да ги имаш. Кафе автомат Philips